Магията на цветята. До нея със сигурност ще се докоснем днес. Ако искате да имате красива градина, да чуете полезни съвети как да отглеждате и да се грижите за екзотични растения, или пък имате желание да направите красиви аранжировки от цветя, това определено са вашите 60 минути. Здравейте, аз съм Тони Рапонска и днес в предаването Добро утро с БНТ2 ще ви срещна с хора, чиято страст са цветята във всичките им разновидности. Ако искате наистина да чуете полезни съвети за всичко това, останете с нас. Да кажем, че харесвате пътешествията, обичате да експериментирате и искате да съберете в дома си частица от най-различни места по света. Ако наистина е така, то рододендронът може да бъде красивата екзотика във вашата градина, където по японски маниер да пивате саке с приятели, да хапвате суши или да каните гости на чай. Въпреки че идва от изтока, названието си е получил от гръцкото родон – роза, и дендрон – дърво, което в превод си е точно розово дърво. Така че, ако някой си мечтае за роза без бодли, то със сигурност си мечтае точно за рододендрон. Ако изберете да се радвате от дома на този толкова красив и екзотичен храст, трябва да знаете, че той никак не е лесен за отглеждане. Изисква внимателно поливане и торене. Предпочита сам да си пива, колкото му е необходимо от паничка. Източно влияние от чайната церемония най-вероятно. Рододендронът е доста капризно цвете, изисква специално внимание и лично отношение, но за това пък се отплаща с невероятни и ярки цветове. В Япония се отглежда от векове и вече има стотици разновидности и хибриди. Притежателите на рододендрони знаят, че създава невероятно цветна и уютна атмосфера. Когато имаш няколко такива цвята у дома, ти се иска да прекарваш много повече време на верандата или в градината, за да се наслаждаваш на спокойствието и хармонията, която рододендронът излъчва. Ето и нещо любопитно. Рододендрони виреят дори на височина от 6000 метра над морското равнище. 90% от рододендроните на света идват от Югоизточна Азия. Има повече от 30 вида рододендрони, произхождащи от Северна Америка. Всеки щат има предпочитано цвете, а за Вашингтон това е, познайте кой? Ами, рододендронът, разбира се. Добро утро с БНТ2. Днес ще влезе в градината на един любител в областта – Ангелина Секулова. А после ще разберем защо за машинния инженер Васил Зографов рододендронът е любов от пръв поглед и съдба, която го съпътства вече четвърт век. Венета Ганчева, управител на градински център в Нови Искър, също ще ни предложи информация по темата, а Ели Качаунова, биолог-еколог от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания към БАН, ще ни разкаже за българския сорт рододендрон, който е символ на красивата ни Странджа, както и за фестивала, който се организира там. Мирослав Енев, биолог и орнитолог, собственик на първия в България разсадник за магнолии и рододендрони от 1995 година, ще отвори вратите си широко, специално за нас. А Гергана Въглярска, нашата лична енциклопедия в областта на цветята и градините, ще предложи отново интересна демонстрация. Най-сексапилният глас в българския ефир, този на Симеон Владов, ще ни води през цялото време, защото специално за Добро утро с БНТ2 той влиза в ролята на репортер. За тези, които не знаят, ще кажа, че Симеон дублира филми като Съдружници по неволя и От местопрестъплението Майами, а един от първите му филми е Ловци на духове, където дублира не кого да е, а холивудската звезда Дан Акройд. Ако по канал 1 гледате Момчетата от Медисън авеню, да знаете, че той озвучава главния герой. Спокойно можем да кажем, че машинният инженер Васил Зографов е от род рододендронови, защото заедно с съпругата и дъщеря си е направил един истински колекционерски двор. Той отглежда любимите си цветя още от далечната 88 година, т.е. вече четвърт век. От тогава до сега е превърнал хобито си в професия и поддържа няколко елитни градини в околностите на София. Със сигурност една любопитна персона с много интересна и полезна информация.
Какъв е подходът на един машинен инженер към род рододендронови и въобще към градинарството, който заедно с съпругата си и дъщеря си е направил един истински колекционерски рай в полите на Витоша, ще разберем сега. Казвам здравейте на семейство Зографови. Здравейте, това е Ива. Здравейте. Здравейте. Вие сте Мариана, а това е Васил Зографов. Здравейте. Здравейте, добре сте дошли. Заповядайте да разгледаме градината отблизо. Благодаря. Разбрах, че първото растение, което сте засадили тук в този двор е през далечната 1986 година. Разкажете ни, това ще бъде интересно за зрителите, защо решихте да колекционирате рододендрони? Много интересен въпрос, защото са красиви. Който види рододендрон един път цъфнал, той се влюбва цял живот за него. Точно така е, да. И лека по лека, както казват французите, апетитът идва с яденето. Първият рододендрон, втория. Интересна е историята на рододендроните в моята градина, но тук обязателно говорили се за тази градина, трябва да се започне от едно име. Мирослав Енев, всичко тръгва от него, да е жив и здрав. Той ме запали, той ми даде професионален подход и от момента, от който се запознах с него, пътя ми просто така се промени към това да се занимавам. То явно е било заложено в мене, но изплува на повърхността, както пише Цвайк, пръст Божий, нищо повече. Рододендроните са наистина впечатляващи, много красиви. Какви са най-подходящите условия за тяхното отглеждане? Оказа се, че мястото, което имам тук, с тази даденост, с нейното изложение най-вече, изложението е северо-западно, което способства почти през целия ден да има сянка. Леко някой ги пипа на обед, другите след обед. Слънцето. Слънцето ги пипа. И второто нещо, което искат рододендроните, е въздушна влажност. Разбира се, много влага в корените, която да преминава, а не да се задържа. Затова, разбира се, се прави специална смеска кисела. Но аз по-специално ще се спра на водата, затова и измислих и изградих тези две водни огледала с помощта на брат ми. Нещо много красиво се получи, поне аз си го харесвам. Прекрасно е. Да, вписва се хубаво и рододендрони около водните огледала явно има много хубаво. Кажете ни все пак нещо за видовете, които отглеждате в градината. Наистина има много интересни диви видове. Има и сортови, които са много ценни. От дивите видове, които за съжаление са вече прецъфтяли, албрехти, августини, канадензе, варди, шлипенбахи, оптузум. Това са все много ценни видове, които по ботаническите градини само ги има, не в дворовете на любителите. Кажете ни какви са им цветовете? Като цвят ще ми е любопитно да разбера. Значи канадензе са, понеже е див вид, той дава разсейка в цвета. Има бяли и тъмно лилави. Августини е лилав, а албрехти е едно много красиво розово. Шлипенбахи е малко по-бледо розово, а варди го докарва на бледо-зелено-жълто. Страхотно. Това тук, което е ценното, това е българския ендемит в Странджа планина, рододендрона понтикум. Ето го в момента с цялата си красота. И друго бих показал тук. Един от най-ароматните рододендрони, това е жълтия лутеум, който се среща в Кавказ. Общо казано в източния край на Европа и част от Азия. Уха е прекрасно. Разбрах, че освен, че отглеждате рододендрони, вие ги размножавате. Как става това? Много интересно. То е тръпка от един красив храст, да можеш да създадеш още един и още един и още един. Ето това е едно рододендронче скарлет. То е на една година. Аз ги размножавам по най-елементарния начин, това, което всеки любител може да направи. В край на краищата аз не забравям, че съм тръгнал от там. Аз съм любител. Да. Значи едно клонче се подвежда към земята, не се наранява. Много пъти са ме питали дали трябва да го нарана или не. Изобщо не го наранявам. Поставям го така на нивото на земята. Поставям отгоре малко от същата смеска, в която се съди, киселата. Да. И отгоре най-хубаво да се сложи един камък, за да го притиска по всяко време. А той изпълнява и друга функция. Пази го от слънцето и държи влага да има винаги. Значи необходимо е така по книгите, когато тръгнах за пръв път да го правя, в книгите пише, че трябва да бъде 2 години в това положение и е готово. Така и стана. В началото по 2 години, после за 1 година. Да,
Рододендрон, който ти е давал за 2 години, веднага следващата година почва за 1 година да дава на отводка. Всички рододендрони ли се размножават по този начин? Ами, само един ми се оправил до сега, един див вид, но съм амбициран и него. Но това е най-елементарният. Малко по-сложно е с резници, а дивите видове, които са и с семена могат. Но това е. И започвате да кажа нещо. Да, обяснете, защото доста често споменаваме кисела почва. Обяснете какво означава кисела почва. Това е pH-то е в определени граници, точно в границите на киселинността. Аз обичам да си го правя всичко сам, така както съм тръгнал от начало. Отивам и си купувам кисела торф, която внасят, един голям чувал, хода на едно място от Борова гора да си взимам игловка и малко пясък и това е цялата тайна. В това прекрасно кътче от двора можем да видим етажното разпределение на рододендроните. Тук най-долу в ниското са полулистопадните японски азалеи. Ето тази, която е цъфнала, другата бяла в бяло, която е вече прецъфтяла и там има още една. След това следват вечно зелените рододендрони и тези с опадливите листа. Наистина много точно може да се види етажността, която може да се получи при засаждането на различни видове рододендрони. Впечатлен съм, че на такава малка площ, каквато е вашата градина, освен рододендрони, има и много други видове растения. Разкажете ни нещо повече за тях. Имаме интересна колекция пастролистни, като тук мога да ви покажа различни видове хости, евонимус, алкуба, имаме няколко вейгели. По-нататъка в дъното на двора има дойция розея. Ето тук виждате една група божури, 2 лехи с рози, които следват съвтежа на рододендроните. Също така имаме някои редки екзотични растения. Ето тук в тази част на градината. Това е Книфофия тритома от Южна Африка, Корнус канадензис от далечната Гренландия и Пиерис японика от Япония. Страхотен. Общо взето има така и други интересни неща. Ето тук виждате пицея глаука коника. Това е едно интересно дърво джудже, иглолистно, което е много рядко срещано. Зад него отзад ще можем да видим родопската хаберлея, която е български ендемит. Ето тук виждаме един дороникум, който вече е прецъфтял. Той също е представител на родната флора. А това там вид клен ли е? Това е ацер, да. А близо до водните огледала има интересен вид, който е палматум. Той е ниско стеблен и с тъмно-червени листа. Да, видях го. Много интересна окраска. Общо взето двора е направен по такъв начин, че целогодишно да имат цъфтящи в различните части на градината, така че да има настроение, светлина и повече красота. И има доста вечно зелени растения. Много вечно зелени, да. Поздравления! Впечатлен съм наистина много. Заповядайте отново. Благодаря. Най-красивата градина на Уелс е разположена на река Конои, на фона на съвършенните като пощенска картичка планини с Наудония. Замък от 13 век, чист въздух, идилия. Тук времето сякаш е спряло. Това е градината Боднан, настоящия дом на лорд Обърконои, един от най-страстните колекционери на рододендрони в света. Градина достатъчно значима, за да предизвика защитата на Националния фонд през 1949 година. Тя е една от най-хубавите на всички британски острови, а не е тайна, че англичаните са в безпощадно съревнование помежду си по ботаническата част. Наричат мястото рай за рододендроните. Приказен парк, красив през всички сезони, обхващащ почти 400 декара, подредени в строго симетрични в италиански стил тераси, започващи от резиденцията и водещи надолу до дива градина, пълна с ярки цветя, екзотични храсти, величествени дървета и скални образования. В зависимост от годишното време, посетителите могат да се наслаждават на долчинки, плътно обрасли с рододендрони, камелии или магнолии, старомоден синчец или на арката Лабърнам. 550-метрова тунелна алея, където маса от златисти цветове се съединява и среща над главите. Най-добра гледка има в края на май и началото на юни.
Създаването на градината започва през 1875 година и днес Боднанд е все още величественият дом на лорд Обърконуи, почетен президент на Кралското градинарско дружество, който очевидно не би могъл да помисли за по-хубаво място, в което да прекара старините си. Че това е отбрано място се вижда незабавно от величествените, огромни, безпогрешни цветни композиции на входа, масивните камини и великолепния подбор на финни антики. Напъхана сред дърветата по покрайнините на Националния парк Сноудония, главната резиденция датира от 17 век, включваща и наблюдателна кула от 13 век. Много от стаите с прекрасен изглед към планините Сноудония и близкия Конуи, малък средновековен град с идеално запазени стени, който е изникнал около един важен едуардиански замък от 13 век. Мястото е красиво не само през деня, но и на лунна светлина. Истинска наслада за сетивата са симетричните градини от ухаещи рози и билки и чемшировия жив плет, възстановени по архиви от 18 век. Грижливо скрити сред 200 акра, прекрасно гледани земи, са 16 малки къщички, много от тях с частна дворна градина. За тези, които искат да се насладят на фантазията, да притежават малко каменно бунгало в Уелската провинция, пък било то и само за една нощ. Добро утро с БНТ днес. Днес ще влезе в градината на един любител в областта – Ангелина Секулова. Добър ден! Добър ден! Здравейте, Симеон съм аз. Драго ми, аз съм Ангелина. Дойдохме във вашата градина, която се намира тук в полите на Витоша. На хубаво място, хубава градина. Заварвате ме в крачка. Благодаря. Да. А видях, че работите нещо около рододендроните. Ами малко изплевявам тук до незабравките, за да се виждат все пак, защото те са още дребни като... Да, много са красиви. Като развитие. Да, наистина са красиви и тази година имам нови, така че ще ги обходим после. Заповядайте, ако благодаря. Да седнем, да се видим. Заповядайте. Благодаря. Ето тук може да седнете вие. Благодаря. Аз успях да хвърля един поглед върху вашата градина и видях, че вече има доста цъфтящи видове. Дървовидния божур е цъфнал, повечето от рододендроните, азалеите. Как започнахте да се занимавате с градинарство? Ами сериозно започнах да се занимавам от 3 години. Това е от 3 години, когато се регистрирах в Цветарски форум, за да попитам за едно цвете всъщност. И тогава просто се разболях, защото се оказа, че във форума има първо много посетители, много регистрирани потребители във форума, които са страшно компетентни и хора, които ме заинтригуваха с опита си, защото най-важното за градината всъщност е да вземеш опита или занаята, дето се казва, на някого от ръцете. Да. Просто. А кое беше растението? Нигела. Момини мигли, да. Това е едногодишно, тревисто, съвсем непретенциозно растение. А как се запалихте по рододендроните? По рододендроните се запалих така на чисто махленски квартален принцип. Имаме тук един голям капацитет, Мирослав Енев, който от много отдавна, той има доста богата градина и колекция с рододендрони, с листопадни азалии. И нашите деца бяха съученици в началното училище и на рожден ден детски пристига майката с детето и носи ми магнолия, откършена като зарязан цвят, носи ми азалеи и едни сакси с едни пръчки. Подарък. И аз казвам, какво е това са? И тя казва, ти го засади в градина така по-насянка и то напролет ще те цъфне и ще те смае. И това се оказа една листопадна азалия, жълта, която наистина цъфна на следващата година. И така полека-лека тя започна да ме заврибява просто с растения, които ми подаряваше и то се запалих. Да. А този форум, в който влизате, български ли или английски? 2 български форума посещавам, като единия е по-скоро, по-малко се дискутира и повече като че ли се поръчват растения.
защото е много изгодно. През форум поръчваме от чужди сайтове и си делим, като се съберат повече хора и стане по-обемна поръчката, си делим разходите за доставката, защото иначе доставката излиза повече от растенията. Разбира. А другите два са един български форум, който е много добър и много богат, и един английски. Аз специално исках да се регистрирам в форум, който е на острова, защото този език е направен за градини. Той просто е песен. И оттам, нали, това са двата основни форума. Вие нямате проблеми с английския, тъй като сте преводач. Англичаните се славят като най-добрите градинари, нали така, в целия свят. Там даже има толкова много любителски градинари и форуми, които хората се състезават помежду си, постоянно правят изложби, постоянно общуват, разменят растения. А вие имате ли вече хора, с които да общувате дълго време и с които да разменяте идеи и растения? Да, имам хора. Имам хора, които най-вече са ми осветлили концепцията за градината, защото от преди 3 години аз започнах да събирам отделни растения. Но опитвайки се някакси, защото в този двор има много заварени положения, аз не съм планирала цялата инфраструктура от нула. И има неща, с които човек трябва да ги заобиколи, трябва да ги обходи някакси. Или да се съобразява с тях. Да, а тук е много различно. Аз съм правила проби за киселинност на почвата. Имам 6 различни точки на киселинност. Просто това е... Вие вече говорите с професионални термини. Да, тук могат да се отглеждат растения от всички зони почти на България, включително и топлолюбиви, защото за Витошката аз съм чела едно климатично изследване. Да. Зимите са меки. Така че ние отиваме с една зона по-нагоре в сравнение с Софийското равно поле. 6Б ли? 6Б. 6Б. Да. И имам растения, които са топлолюбиви и които... Например, кое е топлолюбиво? Например, лагерстремиите. Ето ги тук тези двете. Едната е червена, другата е розова. Имате лагерстреми? Да. Те няма да презимуват долу. Да. Те мръзнат. Както и доста от хортензиите. С една маслина се измъчвам отзад в беседката. Маслината иска защита през зимата все пак. Не съм я покривала тази година И зимува маслината. Да, ама е слаба е, не е добра. Зимата беше мека обаче. Да, тази зима беше мека, миналата покрих, но тя е още млада. Поздравявам ви за това, че имате хъс да отглеждате неща, които са нетрадиционни все пак тук за Софийското поле и за полите на Витоша. Видях, че имате и няколко вида здравец. Видях, че имате един особен вид бъс. С тъмно-червени винени листа. Какъв е този бъс? Самбукус нигра, Black Lace се казва той. Това е едно от отровните растения в градината. Даже има предупреждения за места, където той вирее в естествени условия, понеже стъблата са тръбни. Малки дечица, които се изкушават да си направят свирки от този бъс, се отравят. Така ли? Да, така че... И плодовете са му отровни? Не съм сигурна за плодовете. За стъблата и соковете със сигурност. Това е много интересно, да. Така че предупреждавам и малки деца, гледам да ги локализираме и да има кой да ги пастри тук в двора, защото има места, които не са подходящи. А по отношение на концепцията за градината, нали? Разкажете. Всъщност, на едно такова място от един английски форум, не знам ли откъде дръпнах едно четиво, където се казваше така, нали, че може би книгата се казваше Gardening for Fools. Градина за глупаци. Градинарство за глупаци. Да. И там уводната част беше такава. Седнете на едно високо място и съзърцавайте градината. Докато не добиете холистична представа за цялото място, което на мен ми е ужасно трудно. Да си го представите. Да, като нещо цяло. Защото то е терасирано. Едни места са сенчести. На едни места се задържа вода. Други се дренират добре. Трети са суха сянка. Разбирам, че сте много активна в интернет, в любителските сайтове и форуми за градинарство. Какъв е вашия принос? В смисъл, общувайки с англичаните, какво ви им пишете и показвате от българските растения и българските градини, например? Най-интересното нещо, което грабна вниманието на англичаните, бяха българските домати. Сериозно? Да. Аз отгледах миналата година чисто експериментално там в онзи скован парник
защото тук падат големи, много силни градушки и на открито нищо не става. Да. И успях да отгледам домати от селските на баба, сорт между 500-600 грама. Просто голям домат, много хубав. И това ги впечатли. Те имат една специална тема, бяха отворили за гигантски домати, където показваха едни оранжеви маслинки просто. В сравнение с вашите. Да. И когато аз показах моите, които ги бях обрала и на везната с снимка точно, колко грама тежи домата. Оттам получих някакви супер ентусиазирани отзиви. Има един, който се занимава само с отглеждане на зеленчуци, един от регистрираните потребители в английския форум, който и една жена, която има имение във Франция. Тя също е англичанка. Те двамата ме помолиха за семена от тези домати, които аз лично съм събрала. Аз им изпратих и получих за благодарност от английския потребител. Аз получих една много ценен подарък. Ето тази енциклопедия. Енциклопедия of Gardening. Да, значи това е на Кралското градинарско общество за 2012 година изданието на енциклопедията. Много ценен подарък, нали? Да. Невероятно се изненадах. Просто в момента, в който те получиха семената, човека каза: аз за благодарност купил съм я от eBay и те ще ти я пратят за моя сметка. Значи това е четиво, което казва всичко за градината, нали? Просто е изключително ценно. Японска полувечно зелена азалия, едри рододендрони, висока и ароматна азалия с опадливи листа. Това са 3 специални сорта, които виреят успешно в България, защото природата им е близка до климата тук. Ако не сте специалисти, но пък искате да отглеждате такива цветя, пробвайте първо с тях, защото успехът ще е по-сигурен. Повече за тези сортове ще научим от Венета Ганчева, управител на градински център в Нови Искър. Прави ми впечатление богатото разнообразие от видове и цветове на рододендроните, които вие продавате. Това какво беше? Това беше паун, имаме мъжки и женски. И сега са в любовен период и ще чуете, от време на време ще чувате такива крясъци. Да не се стряскат зрителите. Не се стряскат. Обяснете на зрителите каква е разликата между азалея и рододендрон. Всичкото това разнообразие, което виждате до вас, са рододендронови, от семейство рододендронови. Да. Това е азалея японика. Тя е с по-дребни листенца и общо взето е по-малка като размер. Става по-натопки, за разлика от рододендрона, който е доста по-високичък, става до метър и 20, с много едри цветове. Ето както виждате. Да. От тях има вечно зелени, има и листопадни. Вечно зелени са и тези, и тези. Листопадните са ето тази най-високата, която виждате. Да. На нея и падат листата. Остава само една гола клечка, пръчка. Пролетта, излизат листата и излизат цветовете. Много са хубави, много е важно, че са не листопадни, защото през зимата, когато всичко е черно или бяло съответно, виждате един малък оазис от зелени лъскави листа. Студоустойчиви са. Студоустойчиви са. Държа да кажа, че преди 10 на години това растение беше екзотика. Почти непознато, може би го имаше само в ботаническата градина. Ние от 10 години се опитваме да наложим тази красота и успяваме. Вече има хора, които си имат цели колекции с такива рододендрони и азалии, си правят цели градинки и всяка година се стремим по нещичко ново да изкарваме, за да може да поддържаме интереса на клиента, да може той да си попълва колекцията и винаги да има с какво да го държиме. А откъде ги внасяте? Това също е много важно. Преди години, както ви казах, имаше единични бройки някъде от Италия, от Испания и ги държаха в саксии и си ги внасяха зимата. Но растението, това растение е външно растение. То не обича вътре да стои. Внасяме ги от Полша, защото в Полша е много студено. И като дойде в България, тук си се чувства като в рая. И сме сигурни, че нямаме загуби. И наистина нямаме загуби. Много хора казват, че рододендроните не се нуждаят от грижа, но аз не смятам, че е така. Какви са специфичните изисквания?
Правилно не смятате, че е така. Най-първо, когато се засажда растението, трябва да се съобразим с това, че то изисква кисела почва. Киселата почва е торфен субстрат. Тя не се различава външно от другите, обаче така е направена, че pH-то е около 4 и нещо. Това е изискването на тези растения, за да може да формира пъпка, да може да я изхрани и на следващата година да получим цвят. Иначе то ще си расте, ще си прави листа, шуми, дето викат, но няма да има цвят. Ще бъде хилаво. Хилаво, такова не добро. Също трябва и да се хранят растенията. Както хората. И те искат не само вода, а и храна. Това е тор съобразена с изискванията на този тип растение. Има макро, микроелементи и съобразено пак pH-то е малко киселко. Колко пъти годишно? Поне веднъж в месец. Вие сте производители на цветя. Виждам тук различни видове иглолистни, широколистни видове, хръстовидни, дървета, пролетни, летни цветя. Може ли да се направи комбинация? Би ли могла да се направи комбинация между рододендроните и някои от тези видове? Някои видове биха могли да се комбинират с рододендроните. Ето сега се сещам, хортензията може да се комбинира, защото и тя изисква кисела почва. Имам предвид в същия контейнер. Но тези останалите, които виждате, пролетни, летни, цветни, те не могат, защото те изискват нормална почва. Но ако човек има фантазия и иска да му е красиво, може в един голям контейнер да си постави рододендрона с киселата почва. А около него по-малки контейнерчета с петуни, сакъзи, мушкати, летни, пролетни, цъфтящи, за да добие колорита на пролетта и лятото. За българския сорт рододендрон символ на красивата Странджа и за фестивала, който вече 10 години се организира там през май в чест на това наистина много красиво лилаво растение, сега ще ни разкаже Ели Качаунова. С нея се срещнахме в градинката на Софийския университет. Преди малко в двора в Княжево видяхме цъфнала странджанска зеленика или рододендрон понтикум. Сега се намираме в градината на Софийския университет Свети Климент Охридски, която е обществено място, но тук също има една забележителна колекция от рододендрони, които вие след малко ще видите. Но нека поговорим за странджанската зеленика. Аз с очите си видях това великолепие на цъфналата странджанска зеленика. Ходихме и я снимахме и по поречието на Марина река и на други места. Но все пак разкажете на зрителите за фестивала, който се провежда вече за коя година? 10-та година. За 10-та година? Да. Тази година е юбилейният фестивал на странджанската зеленика, фестивалът на зелениката. Той се организира и е по идея на дирекцията на Природен парк Странджа. Това е с цел да се популяризира уникалната природа на тази планина, както и бита и културата на местното население и неговите традиции. Това кътче наистина е пренесено от миналото и се е съхранило в този му вид. Единственият начин човек да може активно да опази това невероятно биоразнообразие и тази самобитна култура е като го посети, като го приеме навътре в себе си и като направи нещо за него. Това е и идеята на този фестивал, да покаже тези неща на колкото може повече хора, които да се приобщат към идеята за опазване на тази великолепна част от България. Територията на природния парк Странджа е 1% от територията на България. И това го прави най-големия. Това го прави най-голямата защитена територия. А горите с странджанската зеленика и източния бук всъщност са запазени в резерватна територия през 1933 година в резерват Силкосия. Това е първата защитена територия в България. С това може да се каже, че се започва защитата на териториите, на природните територии в България. Всяка година фестивал се провежда в различно населено място, за да могат хората да се докоснат до различните уникални места в Странджа. Като исторически забележителности, точно така, занаяти. И като бит, точно така. Тази година фестивалът ще се проведе основно в село Евренозово и село Младежко, които са в Малко Търновска община, а също така и в село Бродилово, което е в Царевска община.
Предвидено е на откриването наистина една ферия от 30 странджански гайди, които са много по-различни от останалото звучене от родопските гайди. Също така са предвидени работилници от домашно произведени храни и напитки, ръчно произведени изделия, също така изключително интересния странджански мед, манов мед. Цялото мероприятие, освен това, предлага разходка с може би около 5-6 различни маршрута, в които с водач-интерпретатор всеки, който е дошъл, може да се докосне до таинството на тази магична планина. Чудесно. От коя до коя дата е фестивалът? Фестивалът е от 25 до 26, 2 дена. Първият ден на фестивала протича в село Евренозово, а вторият ден в село Бродилово. Какво ново могат да очакват посетителите на фестивала тази година? Всяка година на фестивала се представят нови неща, маршрути, а също така тази година на фестивала можете да видите и новосъздадената работилница за вълна, за багране на вълна с естествени растителни багрила. Също така можете да се насладите на прекрасния манов мед и на странджанския зелник. Заповядайте в Странджа. Тя е истинско приключение за сетивата. Както наистина впечатляващите колекции от рододендрони и азалеи на Ангелина Секулова и Васко Зографов успяхме да видим заедно. Както и забелязахте, те на няколко пъти споменават името Мирослав Енев. Кой е този магически човек и какво професионално е подпомогнал любителите? Искаме сега да разкажем и на вас. Здравей, Мирослав! Здравейте! Много ми е драго да се видим в тази прекрасна колекция тук от рододендрони отново. Бих искала да те попитам наистина какво всъщност е основното различие между рододендрони и азалеи, защото няколко пъти го споменаваме, да чуем вече професионалното ти мнение. С две приказки това е едно и също. Рододендроните са азалии и азалиите са рододендрони. Каква обаче е разликата? Преди много години, преди столетия, азалиите и рододендроните са били разделени в два отделни рода. От семейство ерикацеи. Род рододендрон, в него са попадали растенията с вечно зелени листа, и род азалия, в който род са попадали растенията листопадни и тези рододендрони, които са полулистопадни. Но май преди около 100 на 150 години те се обединяват, така ли е? Да. Тогава ботаниците, това разбира се е станало с развитие на ботаническата наука, ботаниците разбират, че това са две всъщност еднакви растения от един род, като определящото в случая е цвета. Много интересно. Би ли ни показал? Да. Ботаниците са видяли, че всъщност цветовете на рододендроните и на азалиите са едни и същи. Вярно е, така е. Тук трябва да споменеме термина цветна формула. Цветна формула означава не нещо друго, а устройството на цвета. Тоест колко такива отделни? Да, устройството на цвета означава броя, както и разположението на чашката и чешелистчетата, венчето с венчелистчетата, близълцето и тичинките. Всъщност при рододендроните и при азалиите разлика в цветната формула не съществува. А тези, които са опадливи, имат повече като топка, като че ли? Това е свързано с съцветието, не с отделното цветче. Не с цветната формула, не с както цветната формула. Да, примерно някои азалии имат съцветия, които са от 2 до 4 цветчета. Някои листопадни рододендрони имат съцветия, които приобщават повече от 20 фунийки. Да. Някои вечно зелени рододендрони... Ето този, например, жълтия е много интересен. Виж колко е гъст. Този има много цветчета в цвета. А може ли да се каже, че азалеите имат по-ограничено разнообразие на цветовата гама от рододендроните? Не бих казал. Даже според мен имат също толкова богати багри, колкото и рододендроните. И мисля, че много интересно нещо е, специално като така вникваме в детайлите за азалеите, да отличим тази, която е стайната. Защото знам, че много хора купуват за вкъщи от магазините за цветя и се опитват след това да ги внесат в градината си. По-скоро да ги изнесат. Това правилно ли е? Рододендроните в целия си род, който наброява около 1000 диви вида, имат както топлолюбиви, така и студолюбиви представители. Студолюбивите представители произлизат основно от Хималаите и от по-северните части на планетата, да, и по-планинските. А топлолюбивите
произхождат от тропическите гори на Индия и на Малайския архипелаг. Сортовете, които са произлезли от студоустойчивите представители, както и дивите студоустойчиви представители, могат спокойно да се отглеждат в нашите градини на нашите географски ширини. Но сортовете рододендрони, скоби азалии, казахме, че едно и също, които произхождат от тропиците, както и техните производни сортове, са всъщност топлолюбиви. Тези азалии обикновено загиват при минус 1, минус 2, минус 3 градуса. Значи да не експериментираме с тайните. Това нещо ги прави не... А как да го различаваме това растение от тези, които са в градината? Трябва просто да видите името на рододендрона, който си купувате, и да разберете дали той произхожда от родителски форми, които идват от високите планини, или от родителски форми, които са от тропическите гори. Най-лесно е, като попитате човека, от който закупувате растението, той би трябвало да знае. А ти пишеш дори, знам, книга за рододендроните и азалеите, нали така? Да, имам Можем такова... ли да издадем тази тайна? Да. Това е първата българска книга за тях? Вероятно. Имам такова хоби да пиша. Изкушен съм от художественото слово. Всъщност книгата е посветена изцяло и само на рододендроните. В нея описвам целия си практически опит от дете с тези растения, които са много трудни за отглеждане. Всъщност рододендроните имат 5-6 специални изисквания, които ако не бъдат спазени, никога ние не можем да имаме рододендрони в добро физическо здраве. Да. И всъщност аз описвам в тази книга както рододендроните като растения, какво представляват те от ботаническа гледна точка, така и като растения произведение на изкуството, т.е. описвам и възхвалявам тяхната красота. Самата книга е някаква смесица между научно-популярна и художествена литература. Всъщност, изхождайки от твоя богат опит и на колекционер, и на производител, искам да те помоля да ни разкажеш в България кои са наистина местата, които може би са по-хладни, така подозирам, че ще ни препоръчаш, но все пак да чуем твоята карта. Къде е най-добре, в кои градове и области е възможно и със сигурност се очаква да имаме добър климат за рододендрони? Ще започна с някои от изискванията на рододендроните. Едно от най-важните изисквания, които рододендроните предявяват към окръжаващата ги среда, е не много тежки структурни почви. Всички видове глинести почви, като тежките черноземи, смолниците и някои от глинестите горски почви, като ксиви и канелени горски почви, някои от техните разновидности с сериозна глинеста съставка, са всъщност непригодни за рододендроните. Второто изискване, което рододендроните имат, е хладен климат. Значи... Тоест по-планински селища. Точно така. Примерно като Велинград, като Вършец. Да. Като повечето градчета и селца около Рила планина и около Витоша и около Централен Балкан също. Тези две изисквания автоматически изключват голяма част от България като непригодно място за развитие на рододендроните. Другото тяхно много важно изискване е киселите почви. Рододендроните не могат да живеят на алкални почви. Да, ние го споменахме няколко пъти при другите гости. Да, всички терени, които са на варовикови скали, на карст, на практика са неподходящи за отглеждане на тези растения. А всъщност колко време трае? Обикновено през май, доколкото знам, почти цял месец изцъфтяват постепенно тези фойерверки от цветове. Около месец или повече? Да, малко по-малко от месец. Всъщност цъфтежа на рододендроните между 2 седмици и 25 дни. Като различните видове цъфтат първо по различно време, второ за различен срок.
Примерно някои от дивите видове рододендрони, които за мен лично са най-интересни, цъфтат обаче малко по-кратко, за около 10 дена прецъфтяват. Някои от сортовете са направени така, че да цъфтат продължително време. Да. Ако вие си вземете рододендрони, които са различни видове и различни сортове, можете да имате дори до 2 месеца период на цъфтеж на рододендроновата ви градина. Например, сорта рододендрон Силвестър, това е рододендрон тип японска азалия, полулистопаден, не много висок, с дребни листенца, цъфти много рано. Той е един от първите сортове, които... Какъв е на цвят? Той е светло-розов. Да. Негов еквивалент азалия кирмезина, рододендрон кирмезина, също японска азалия, също с дребни розови цветчета. Всъщност разликата в цвета между двете растения е минимална, но кирмезината е един от най-късно цъфтящите рододендрони. Между тях просто можем И между тях може да се постепенно наредят и останалите сортове. Примерно за района на София и при Витошките квартали с надморска височина 700-800 метра, при нормална пролет, нито много закъсняла, нито много подранила, рододендрон Силвестър започва да цъфти на 20 април, даже на 15-20 април, докато азалия кирмезина започва да цъфти някъде около 20-25 май. Нещо много важно, няколко пъти споменахме японска азалея. Може би това, което идва в думичката японска, за да я отличи от другите видове, е това, може би, че наистина в японските градини присъства като важен елемент. Можем ли да разкажем на зрителите дали всъщност резидбите са нещо, с което може да подпомогнем растението и дали можем да получим желани форми дори от азалеи? Да. Името японска азалия или азалея, не знам къде е точно ударението, е до някъде също условно. Едната причина е тази, която каза, че японците използват точно тези видове рододендрони масово в японските си градини. И другата е, че самите японски острови са родината на голяма част от тези японски азалии, които са така наречените полулистопадни рододендрони. Аз съм виждала дори, че стават като така огромни топки, както българите правят чимширите в дворовете си. Да, за да се получи това нещо с рододендрон, трябват първо много години, второ трябва редовно подрязване. А в кой сезон се подрязват? Рододендроните след като прецъфтат през май, изкарват своите леторасли през юни и през юли. И всъщност месеците юли и август са месеците, в които те оформят цветните си пъпки. Ако вие урежете рододендрона през юли и през август, всъщност ще свалите почти всички цветни пъпки, така че растението през следващата пролет няма да цъфти. Тоест, нека още веднъж да подчертаем. При рододендроните и азалеите предходната година календарна залагат и отглеждат своите пъпки, така че през пролета на следващата календарна да цъфнат. Точно така. Тоест не са, както в повечето случаи растенията, тръгват, нарастват силно, интензивно март, април, май, юни и цъфтят, а те започват, може би са едни от малкото, които предходната година трябва добре да се грижим за тях, за да можем да очакваме, че следващата пролет ще ни радват цветове. Антипод на това нещо е растението вистерия, тази красиво цъфтяща огромна лиана, която за разлика от рододендроните залага своите цветни пъпки след като направи нарастване след като направи първото си нарастване, което започва през април. Вистерията изкарва малък леторасъл, който е около 20 см дълъг, с много листа и на върха оформя същия месец цветната пъпка, след което се появяват огромните съцветия. Нека да кажем отново, всъщност специално тук пак в скоби, че много наподобява грижата при нея за лозата. Да, точно така. С оглед на това, което си разказахме до сега, препоръчвам подрязването на рододендроните да стане веднага след цъфтежа. В момента, в който рододендрона ви прецъфти, когато го изрежете, преди той да е започнал да образува новите си леторасли. Тогава, всъщност, след като го изрежете, новите леторасли, които ще ги изкара през юни месец, ще заложат своите цветни пъпки през юли и август и на другата пролет пак ще ви цъфтат. Пак ще ви цъфти растението с много хубави цветове.
Така, ако практикувате известни години, всъщност ще получите много гъст рододендрон. А някои сортове, които са по-податливи на такива резидби, ти пробвал ли си? Да, пробвал съм. Полулистопадните рододендрони, тип японски азалии, са най-добре им се отразяват тези резидби и те най-добре сгъстяват. Те не са ниски, не са високи, те са по-скоро ниските, които са полувечно зелени. Рододендрони, които достигат максимални размери от 50 см до 1,20 м, като азелия 1,20 м, азалия поне на 30 години, т.е. трябва много време. Рододендроните са растения, които изискват търпение. И да завършим, къде в Европа, освен в български колекционерски дворове, могат така хората, които наистина много пътуват напоследък, света се отвори, България. В Европа, доколкото знам, има цели паркове, които са посветени тематични именно на този голям вид с много сортове. Да ви кажа, всъщност цяла северо-западна Европа, цяла Западна Европа без южните части, както и, разбира се, британските острови, са места изключително подходящи за развитие на рододендроните. Пренесени от Хималаите и от Япония, с годините толкова добре са се аклиматизирали в Западна Европа, че там са направени дори специални градини. Това са градини колекции, някои от които паркове от десетки декари, с стотици видове и сортове рододендрони. И са отворени за посещение. Отворени са за посещение. Чел съм за няколко такива. Изключвам ботаническите им градини. Водех кореспонденция преди време с ботаническата градина в Единбург. Имат впечатляваща колекция. Пращаха ми семена на някои техни видове. Да, т.е. наистина можем да изберем дали в България да посетим или да направим свои колекции в малки градини, или да посетим в Европа. Наистина в интернет можем да намерим и много допълнителна информация. В сезона сега, през май, може да се разгледат наистина интересни и впечатляващи английски и немски колекции в обществените паркове. Дойде ред и на демонстрацията, която ви обещах още в началото на това предаване. Гергана Въглярска ще покаже няколко идеи, даже бих ги нарекла хитри трикове, за това как да поливаме цветята, когато пътуваме и се намираме далеч от дома си. Независимо дали имате само един балкон с висящи кошнички, дали имате стайни различни видове растения, дали имате градински, които очакват да бъдат засадени, или пък растения, които са в кашпа, т.е. без дупчица, при всички случаи, когато се случи да пътувате за повече от 4-5 дена от дома, възниква един важен проблем. Как и кой да полива цветята? Дали съседката, или пък да има решения, ако ги знаем, с които това можем да направим и сами. Аз днес ще ви предложа 3 варианта, които наистина са много интересни и лесни за приложение. Първото, което искам да ви покажа, е един такъв гел, който абсорбира водата от подобие такъв е на захар. По този начин се слага в самата чиста вода и се смесва с почвата преди да бъдат засадени растенията в саксията. В този случай тук вече имаме един гел, който е абсорбирал водата. Ето така изглежда. И той може да бъде смесен и да бъде добавен в торопочвената смеска. Освен водата, той абсорбира и хранителните вещества, с които торим растенията. И когато ни няма, ги отдава на кореновата система и важното при него и полезното му качество е, че способства не да загнива корена в много водна среда, а тя е точно толкова, колкото му е необходимо на растението. Това нещо може би в по-малки случаи може да се прилага в саксия кашпа, която няма отдолу дупка, но във всички други случаи би било много полезно. Другите варианти, ако имаме не толкова много растения, стайни у дома, можем да ги подредим върху този подобен на плат материя и в един съд с вода, ваничка, посредством тези ленти, той може да черпи вода и така да може подредени саксиите отдолу да могат да черпят вода от самия плат. Ето по този начин. Трети вариант е, аз тук дори съм подготвила
част от него. Това е една микрокапкова система, която по този начин се сглобява изключително лесно, дори и за жени. Слагаме към водопровода ето този елемент и той посредством тази връзка намалява силното налягане от чешмата. Слагаме към него ето този маркуч, който е мъничък като дебит. Завиваме го и след това отделяме посредством ножица. Ето тук вече сме го направили. Посредством ножица отделяме маркуча на две страни и между тях слагаме ето тези капкообразователи, които пък от своя страна посредством тези фиксатори фиксираме в конкретната саксия. Ето по този начин. И така растението може да получи своята влага, каквато му е необходима. Отделно, когато ги ситуираме вече на едно конкретно място, можем по този начин да слагаме за следващата и така да бъдат в една обща верига всичките саксии. И когато вече пуснем водата, тя посредством капилярен път да пристига до всяка саксия. И така запознахме се с 3 различни лесни варианта, които могат да ни осигурят спокойствие, когато имаме път извън дома за повече от една седмица. Може да сме в командировка или на лятна почивка, но по този начин наистина няма да ангажираме съседи, приятели или други хора, които да се занимават с поливането на нашите домашни цветя. Това беше всичко за днес от екипа на Добро утро с БНТ2. Гледайте ни следващия вторник, точно в 9. Не пропускайте и това, което са подготвили колегите от регионалните центрове във Варна, Пловдив, Русе и Благоевград. До скоро!